Така, за незнаещите и за новобранците да покажем как се зареждат продукти в спиралите, така че да падат поне на 90%, защото често се закачат перцата. Много важни да ги има, а ако ги няма, е хубаво да ги има. Така, взимаме продукт, който е сравнително разпространен. Значи като цяло първо се гледа продукта да му е широкичко. Е така. Значи, това е единия начин на подредба. Да мине през пружината, да седи тук на косъм, но да не пада в никакъв случай. Ако е по-тесна пружината, ето така, трябва да легне върху пружината. Тогава подредбата се сменява, издърпва се, завърта се, ето така по този начин. Тогава вече продукта ще падне на 130%. Няма вариант да се закачи. Това е единия вариант, да полегне. Това е другия вариант, според зависи от продукт. Така, това се отнася за вафла, която вафла всъщност тя тук не може да се сложи така. Неестествено е. На подходяща пружина по този начин. И следващата, и следващата. Винаги се гледа, когато има продукти един до друг, да не застават на хикс. Или са подредени в една посока, или се редат нисък, висок, за да може да играят спокойно в клетките. Не се слага широк продукт на тесна пружина, защото не влиза. Или пък вафла на 10 и на 13, не че не е възможно, просто не е добре. Приключваме.